Здравейте, прекрасни! Аз съм Руми и това е кратка тренировка за цялото тяло. Ако имаш време, направи я 4 пъти и направо ще се размажеш. Аз ще изпълня само веднъж. Това е един кръг на тренировката, ако можеш да направи 4. Аз съм добре разгряла, няма да снимам това разгрей. И хайде да направим тренировката заедно. Започваме с клек на един крак, като през цялото време се стремим другия крак да стои в страни и да го държим колкото можем по-високо, тъй като упражнението на един крак има стабилизиране, това означава, че се включва и корема. Хайде, стягаме корема, ръцете в страни и започваме клек на един крак. Клякаме, събираме ръце, изправяме и опитваме да подигнем кръка още малко. Две. Три. Четири. Ханша назад, а не коляното напред. Пет. Правим 10. Шест. Седем. Държим кръка в страни. 8. 9, последно. И 10. Смяна на краката. Другия страни, ръце страни. Хайде. 1. Пази равновесие. 2. Ханша назад. 3. Корема стабилизира. 4. 5. 6. 7. Кръка в страни да стои високо. 8. Клякаме колкото можем по-ниско. 9, макар че е много трудно на един крак. И 10. Разтъпваме. Напад на ляв крак. Напад. Изправяме и повдигаме другия назад. Правим 10. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9 и 10. Смяна на краката. Хайде, на 10. 1, 2, гърба е прав. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последно. И 10. Легваме по корем. Тренираме гръб, рамо и гърди. Ви изпълняваме и от тук отлепваме. Това е 1. 2. Отлепването може да е на коленето така. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Последно. Вземаме гирите през клек в прав гръб. Изпълнявам 100 кг гири, защото рамото е малка мускулна група и имаме много повторения. Хайде, встрани. Раменна преса. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Ръбенете надолу. 9. Последно. И 10. Оставаме гирите през лек. Скок на един крак два пъти. Подигаме другия страни. Стегни корема. Стегни ръцете. 1, 2. Крак страни. Това е 1. 2. 3. Стегни корема и ръце. 4. 5. 6. 7. 8. 9.
10, смяна на краката. Една. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Последно. 10. Супер! Сега, без почивка, правиш тази тренировка още няколко пъти, след което не забравяш да разтегнеш. И ако всеки ден тренираш, не захвърляй всички тези усилия на вятъра, като се храниш безобразно. Ако искаш видими резултати, комбинирай тренировките с хранене. Чао!